И здравейте хора, аз съм Бъбкът Бъбъ и днес отново ще играем Skywars, ако не се лъжа епизод 3. Така, нека да започваме. Добре. Айрон меч, айрон нагръдник и айрон панталонки. Стрели, каблстоун. Добре. Отдолу има тъпи неща. Но да бъда доста доволна, защото Ей, хакеристи! Къде сте, бе? Къде е този? Да му изпия зъбките. Добре. Ела. Хайде, ела. Ела, бе. Аре, бе. Хайде, Тим, айде. Неща ти ябълките, бе. Хайде. Абе, аз го бия, той ми дава четима, бе. Аре, пий се, бе. Ти къв мъж си. Някакъв такъв си дришлов. Така, с бързичко. Така. Докато гледам, че няма хора. Ще дойда тук към този чест и ето ме. А на моята гъба не е имало никой. Може някой да го е бутна. Лък! И аз ми стрели, супер. Аз съм номер едно. Не съм аз номер едно. Честовете са номер едно. Но това вече е друга подробност. Само ми трябват още малко стрели. Ще бъде перфект. През това време, докато няма никой, хайде да се качвам. Така. И ето ме и мен. И още на айрон меч. Никога не се е случвало това. Ти сам се пият. Тук има някой. Не! Трябваше да скача. Този чест. Аре, би се, бе. Това беше добро. И няма никъде стрели. Тук. Някой. Изкупа. Ти ли, бе? Видяхте? На един удар човека си отиде. Ами било му описано така, драги зрители. А аз сега бързичко да преровя тайния чест в дървото. Може да има някоя стрела. То го и него. Тук няма чест и аз не рових в него. Добре. О, не.
Аре бе, къде си бе? Брат ми. Къде е тос? Мой противник. Останали. Аре бе, човек, къде си? Ела, айде да се бием като мъже. Аз като ти гледам Ника, ти си момче. Ха. Айде бе, лабе, аре бе. Аре бе, лабе. Ей. Жалко, че няма да мога да спечеля заради някои хора, които просто ги е страх да се бият. Тъпа работа, какво да ви кажа? Нашия хубавец го няма. Най-вероятно се крие някъде. И си мисли, о не, тя да не дойде. О, ще се напишкам. И да, така и се очакваше. Ти ли бе? Жено, те трябваше да играя. Къде се скри? Къде? Я ела тука. Къде се скри бе? Нахално момичето. Къде се скри бе, грозница? Къде се скри бе? Ей. Дъпи. Добре, няма да се занимавам вече с такива страхливки. Направо ще играя Skywars. Добре, започваме. Снежни топки. Блокове. Така, добре. Добре. Ето ме и мен. Никой няма да ме убива. Ето бързо, докато все още няма никой. Да си обирам крушите. Ето ме. Стъпила съм здраво на земята. Яки неща. Ето там има един. И възнамерявам да отида да премеря силите си с него. Айде бе, хакерищчо. Такъв мисля, че си поне. Къде си бе? Не. Двама са. Защо и двамата ме налагате, бе? Смилете се поне малко над мен. Какво стана? Ах, вие. Нямаше надежда просто. И сега ще изиграя една последна игра. Добре. Така започваме. Айрон нагрудник. Така. Добре. О, как ще да падна. Айде, бързичко. Аз ще съм първата. И да... Не съм първата. Даже ме избутах. И това беше играта. Знам, че беше доста кратичка. Между другото да завършим подобаващо. Това беше играта за днес от мен. Чао!